Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Garten of Banban. Първата част на играта, която изиграхме, събра почти 5000 лайка. Излезе втора част, която е доста по-дълга от първата и нямаше как да я пропусна. Освен това готвят и трета част на играта, която обаче все още не е пусната. Разбира се, след като изгледате епизода и ако желаете още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, вече ни остават 400 и няколко човека до 500 хиляди. Можем ли до утре по това време да сме ги събрали? Айде да видим. Преди две седмици някъде поставихме нов рекорд за най-много абонати на един ден, който беше 380 и нещо. Тъй че вярвам, че можем да постигнем нов рекорд и да минем 400 човека. Вие сте. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Виж го този срокцат. На здраве, Василе. Мерси. Жив и здрав, бъди. Искам да си оплюва. Готов ли си да започваме? Миналия път ей тая кокошка ме гонеше, между другото. Ама ти се е играл преди. Това е втората част, да. Аз не знам. Като ще има и трета, но трейлера, хора, ще го изгледаме на краят на това видео. Да видим, последният път завършихме като ей това се появи и ни хвана асансьора. Какво ще се случи, никой не знае. Аз знам, ще умреш. Ау. Хепи бърдей. Да, това с изгубеното дете беше от миналият път. Този път не забелязах нищо съмнително. А, ето асансьора е паднал. И той май е умрял. Да, лечи му. А, карта, да я взема. О, дрончето ми! Така, моят помощник. А какво прави? А, лелей! Еми, всъщност дрончето го няма. Само дистанционното е тук, моля. Може да е под сенсора прикличка. Не, заспалчо. Прозявах се, бе, какво искаш? Знам. Добре, еми, отваряме тази врата. Моля те, джампскер, бе. А, не. Предният път достатъчно се оплаших от гадната кокошка. Моля, какви са тия комунистически блокове? А, мязана на болница, брат. Не, мязана на Люлин. Еми, люлинска болница. Тия звуци не ми харесват. Взимаме розовата карта и трябва да си изберем наляво или надясно. Ясно. Медикал сектор, а натам не мога да прочита. Комс сектор. Да. Ами, дай на кабоницата тогава, дай наляво. Наляво, атака. Чакай! Ами, няма да е нито наляво, нито надясно. Ще бъде напред. Ох, това ми иска на къл. Еми, светлините, и мен ме стреса. От точката ли трябва да подскачаш? Нямам идея. Тестинг. Сектор. Хайде, тествай какво нещо. Какво ще тестваме? Кокошката. Чакай малко. То не работи, трябва да включиш топлите. Това е пъзъл, Василе, направи. Трябва да активираме ето това. Ехо. Чакай. Василе, погледни дали се отвори вратата. Ето бе, отворена е. Добре. Не, защото може би като натиснеш един бутон, може да се изключва вратата и да се отвори нещо друго. Да, така. Да, може да. Някоя една врата да може да се отваря. Айдем сега на тука какво има. Опиши. The spider is real. О, не, паяка. А това е... Аз си мислих, че е медуза, бе, брат. Какво има тук отзад? Нищо. Добре. Продължаваме нагоре по стълбите. Трябва да включим първо това. И идва. О, не, паяка ще ни гони. Изрод. О, детска градина. Я да видим как изглежда паяк. Ние вече май бяхме тук. Ето го. Не ти ли прилича на медуза? Това е най-нестрашното от всичко. Чакай малко, той наистина не изглежда така. Ще hey, Oh-ho. You there. I can see you on the cameras. Аха, да. I am so happy to see you. And I need your help with something. Добре. Wait, can you even hear me? Да. Hello? Да, чувам те. Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera. Уху, къде са камерите? Там камера, е там има пред те.
Ето бе, погледни я хубаво. Ето, маха му! Съкни върху камерата отдалече. А, ето. Чакай. Ехо! А! А, ето, не, какво цъкна? Василий, какво цъкна за да помага? Рандъм бутон от клавиатурата, мутни. Oh, thank God. I'm so glad you're here. Да, тука съм. I thought this was the end. Не, спокойно. I was looking around and walked into the security room. Mm-hmm. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since. Спокойно, ще ти помогам. It needs a light blue key card to open, but I don't have it. Добре, ще намерим. I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here. Okay. If I recall correctly, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here. But I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there. Добре, мерси брато. Харесва ми, че създателите на играта са си сложили собствените гласове, предполагам. Поне така звучи. Това може да е много съси да те води към капан или това да не е човек. Еми, на тук е историята. О, поправих си това. Ето сега вече ще да мога да си взема дрон. Аларма. Не пускай, моля те. Да, да, няма да пускам. Торта изяша. Ням, ням, ням. По-скоро ще взема нож. Играчка? Сега с това малко ножле ще направиш нещо на тия човек. Ето сега, монстър, с този дрон трябва да натискам тези бутони. Потегляй. Аре да натисни го. Боц. Така. А трябва да с дроните да се буснеш в бутона. Да, да, той затова ми е дрон. И сега какво направих с него? О, чайте тази врата. Аре де! Ви трябва тази да може да се отвори. I lost mine a couple weeks ago. И какво ме интересува? Maintenance workers used them for all sorts of things. Mm-hmm. Like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss and sometimes even comfort. It's good that you have one. It might be useful in our little conundrum. Ooh. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room. I'm unsure if it can be of much help, but wave at the cameras if you need my insight. Добре! Лесна работа. The toy can be customized by interacting with workbenches. Ооо, ето workbench. Тунинговаш ли е? Това е нещо ново. Мога да му сложа Santa Head, Cowboy Head или Party... Ай, Party. Party Head. Промени му цвета да е. А, той там се вижда. Какъв цвят да бъде? Розов? Виж кои са тия части. Това за всяко отделно. Чакай. А не, чакай. Трябва да знам как се прави някакъв... червено. Не, не го прави червено. Напри го някакво... Небесно кафяво го напри, не знам. Е, не знам как, имаме... Напри го розо, с шапката ще му отива просто. Добре. Добре, става, май, става. Остиво. Това с говора и с тунинга на... На дрона преди го нямаше. Я да видим сега. Значи, това дава грешка. Ами това... Грешка. Грешка. Чакайте малко, пускаме това. Те не е визуал. Нямам tapes to play. Аха, ето насам има нещо. И зад рецепцията също. Това може да го включа? Провери на самата рецепция, може да има касетка. Има листче. Моля да питам защо на рецепцията няма нищо. Не. Опа. Защо всичко е затворено? Чакай, ми трябва да открием нещо, което ми не виждам. Цъкай всички бутони на рецепциите, може да оцелиш нещо. А! Знаеш какво трябва да направиш според мен? Чакай, я пробвай да отвориш първо сам. Разбрах какво трябва да направя. Трябва да нацелиш правилно бутоните подред. Да, само че... Тръгваме не, от... Не, по-лесно ще е да ги научкаш просто. Нали? Това трябва да има някаква логика. Няма логика, просто трябва да го запомниш. Сещам се! А, не. What? Сетил си се. Муля! Сега ще е последното, което ще... Червеното само не си. Ти всички ги пробвай, Василе. Не. Така! Добре. Може би сега прой червеното. Прой червеното направо да не си губиш времето. Прой с червената.
Кое е червено? Може би са само за червени и сини по-отделно, може би не се пресичат. 3 hours later. Ще го научкаш, аз ще го научкаш. Ами, не виждам логиката в това. Научкай го! Ако някой от чата е разбрал, моля да го напише. Сега, или това, или това. Синьото. Кога ти казах? Вичкав съм у мен. А сега? Задната пейка. Не. Таде тя предава се. Не. Не бе, човек, ще бейте. Добре, направихме го, направихме го. Чакай, че си изнерви. И сега забравяш подредбата. Не, не, помня я. Тя. Сега беше тук. Какво ти казах? Изпусна го беше първо това да погледне после. Нормален, Василе. Внимавай ли. Ей, сега това. Това. А, браво. Това. Това. Сега подалечното. И браво, айде! Васко. Качинг! Айде, отворено. Това свет на зелено май. Разби вратата. Не. Да, от рецепцията може би да активираш нещо. Чакай, чакай, това тук трябва да се е отворило. Май. Не? Е, какво отворихме за бога? Може би тази там врата? Аха! И вътре ще е най-вероятно нещо като ключ. Да. Кейкарт. Ами, май е толкова за мейн те... Ей, ей за тука. Sweet. Да. Now you can go down to the main. You're looking for a light blue key card. Oh, no. Good luck and thank you. Nap nap says. Защо ми се струва, че този синия е всъщност този, който ти говори в момента? Не знам. Значи харесва ми, че има шериф, който може да ме пази. Обаче да, тия двамата. Оле, този може и да помага. Да бе, да помага, мислиш, че някой ще ти помогне от тия. Надявам се да има поне един добър. Олеле боже! Мога да има един добър, който да изпи всички ти останали. Работи в група с не по-малко от двама. Добре, че имаш дрон. Да си нося светлина постоянно. И значи, ако срещна паяка, трябва да направя възможно най-много шум. За да пристигне помощта. Аз ти казах, че ще има помощ. Помощта ще от топ пича, дето е на компютъра, шерифа. Няма да от друго чудовище. Защо му е на шерифа, на шерифа да те спаси? Това е лабиринт. Значи е лесно. Василе, защо тръгна там? Връщаш се? Не бе, пич, искам да видя какво има. Не, то не... Виждаш отдалече какво има, Василе. Това тир ли е? Не, не е тир. Леле, не ми казвай, че големия е жив. А тир е всъщност, мотокар е, мотокар. Голям мотокар. О, чук, вземи го това. Къде има чук? Е, това е някакъв чук на земята оставен, дето дет беше бележката върху него. А не, никакъв чук, това е... Чакай! Розовото е... Готов. Розовата стрелка е с обратно значение. Да, буквално. Ааа, не! Елементарно е лот, да беше по-сложно, разбирам, ама. Чай ви да може да покараш му токара. А, ти ще трябва така, са... Чакай са. С дрона да ги... Да, точно. Аре де! Боц! Телепортираме. Боц. Значи отнема толкова много време да прицелиш. Не ми отнема, просто има кулдаун. Ще щупиш стъклото, мисля, че не трябва. Трябва, трябва. Трябва отстрани да на стъклото да прицелиш. Не ти да през стъклото. Той пак ще го щупи. Аз ти казах. А, странна работа. Ай, давай, натискай. Штойнг! Право на дрончето. Сега звяр. Това отдолу се отвори. Я да видим.
Олили. А, тук има нещо. Тия столове. А, касета, касета, касета. После ще го гледам. А, това е прожектор. Бу! Уга буга! Треснат. Ти карта, ама. Взимай де. Той каза светло-синя, това не е светло-синя карта. Това е светло-синя. Виж колко леко синикава е. Криси бе! Обратно! Боже господи! Обратно! Така, изи! А обратно! Това е най-лесен лабиринт, тук не ти трябва да се... Да. Определено това беше доста лесно. Запари вратата! Ей! Той изчезна. Вратите не се затварят. Защо? Ми не знам. Уа. Я чакайте, можем да изгледаме касетата. Така. Какво има тука? А! Бан-бан! Това е той е умрял, ма! Виждаш ли някакви очи? Ей, тука на тази линия. Опитвам се да видя. Не ги виждам, не. Ми той и аз май не ги виждам. Май ми се... А не, очи са май. Сигурно, това не може да го сменя. Ти халюцинираш ли нещо? Няма никакви очи. Добре, и сега би трябвало да сменя сам. И то да е затворен тук. Браво, Васе. Виж как добре се справяш. Бях измамен. Отваряй кашоните. Не си, имаш лист. Хоу! Кво стана? Буквално ти пишеш, ако избягаш достатъчно бързо ще успееш да се измъкнеш, но... Не съм сигурен, че пишеш това. Не, пиши, ако успееш да прочетеш това достатъчно бързо! Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there. Олеле! And it's all thanks to you. Тот е бейтна. Oh, come on. I didn't eat you that hard. Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery. Муда! Ще ме направят на пихтия! Беше изгаврен, Василе. Усетих. Беше айде на операционната! Ама, взел ми и дрона! Ама аз на операционна или в груп съм? Оперира в дупка на земята. Да, той е гроб направо. Буден съм. Така. Да, дистанционното е с мене. Сядай на легото, подготвя се за операция. Взеха ми всичките key карти, няма що. Ало, тук има нещо на земята. Чакай. Давай, ако не светят, то работят ли? Чакай, сега ще разберем. Да, знаете, че ще стане. Сега ще го маневрираш. Ох, дрона много тъпо се управлява, не знам защо не са го оправили. Не мисля, че е тъпо, мисля, че е интересно. Я. Работи. Тайник. Да дерил пак. Процедурата on case 6 е успешна. Между човек и гаваниум. Абе то да не го е направил с мене това нещо. Да, да е направил те на гиваниум. Ти си хибрид между човек и гинавиум. Гиваниум, бе. Олеле. Така, Иска тия хиксове? Метни се. Чакай, щупи това дрончо. Не може, не иска. Трябва да цъкнеш хикса, мисля, че ако се допред... Монстър е. Ми извиняй, брат. Прозявам се. Аха! Това са точки, които трябва да цъкам просто. За да мога да натисна този бутон. Разбрах какво трябва да стане. Да, точно, браво. Аз трябваше от... Не, аз трябваше тук, не, ти трябваш. Тук и тук. И той там подъгъл щеше да се засили. Да. Ама аз някакво го читнах. Да, хубаво стана, няма значение. Еми, айде цъкай бутонката. Защо не го разпълна просто? Защото ще се разпълне там. На определени места си има спаун поинтове. Така, качинг! Виж, това е от тебе.
зеленото по земята. Оч! Не, не от мен! Тебе се те оперира. И виждам кой друг мога да се разтече така. И сега какво стана като го активирах? Ехо? Тръгваш? Ми не, не си тръгвам. Ми не си тръгваш, да, пой да разбиеш дърветата с дрона. Това няма как да се случи. Що да няма как да се случи? От тук се чува някакъв саунд. О, не! О, не! Ива Хасан Сьор. А, олеле. Бягай за тебе! Не се обръщай, не се обръщай. То спък. Ще те убия. Що се обърна? Така, тия как се затваряха? Май така беше. Миналия път тук ме нападна зеления. На такъв асансьор. Оу, брат, този път сме нагоре. Това е най-страшният асансьор. Я да се метни. Не можеш. Не мога. Клекни. Е, типа нямаш как да клякаш. Дървета! Моля! От какъв зор? Те нарочно му напали такъв, такъв шум на тъпия асансьор, дед. Проклет. Това не ми хареса обаче. А дропове във Fortnite ли са? Какво е това? Да, а... Малък такъв. Аз съм децата, те са си ги... О, о, ще го думкам! Дуле! Защо дупето му е по-малко от рамената? Много странно. Тук обаче имаше някакъв текст. Do not cross. Ето от 3 kill. Прави точно обратното на текст. А това е чудовище, това е окуна чудовище. Трябва да го слепиш като го целиш с уръдието. Аз знам. Добре, ми... Ми нямам уръдие. Трябва да заредиш. Чакай. Отварям това. Първа операционна. Боже господи, олеле майко. Май видях от кой са те... са ти взимали органи. Виж го. Добре, че е мъртво. Тия са провали. Това е част от тебе, Васе. Не, не е част от мене. Вече е част от тебе. Още един провал, умрял. Тук какво има? Тук вече доктор е... Да, дете, бебе, риба, слон. Не мога ли с окото да... Да, точно прощава да ти кажа, ама не става. Тук има легло. Няма гюле. Добре, значи сме напред все още. О, Васе, видя ли нещо фък? Не. Олеле. Помислих, че излиза някакво чудовище от това лего. Той има. Е, умрял. Да, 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 ми се стори, че ходиш към тебе. А ние реално трябва да отидем на там. Най-вероятно гюлето ще бъде в тази врата. Зад тази врата, ама... Оу, тук има нещо. Това тръба ли? Трябва му течност, за да работи. А значи като ги полееш с вода и ти стават слуги. Или пък по-скоро просто ми се живяваш. Не можеш ли да отваряш чекмеджетата? Не. Еми аз мисля, че тази течност трябва да взема от тук. Я да видим. Ми ти нямаш, имаш и карта. Но това не работи. Карта ми трябва. Значи някъде съм изпуснал карта. Не си изпуснал никъде нищо. Ето! Инжекция, инжекция, трябва да го боцна. По кръчето. Не! Айде! Какото? Дайте да го напълним. Това е малко нереално. А, трябва да източа от всички. Ясно, отивам да боцкам. Ай по окото. Така. Браво. И това цялото трябва да се напълни. А не можеш от едно и също? Ми, не знам. Надявам се да не са го направили толкова зле. Защото пишеш, че този ксерум се прави от всички такива изроди. Е, да, ма да видиш да какво ще стане, ако го боцнеш пак, а то не ти дава. Добре. Постарай се за това. А, на тора кадър му падна? Не, добре си. Боци от тоя. Тури им течност, тури им течност. А реално тази игра наистина много наподобява Poppy Playtime. Като се надявам да я направят по-дълга от нея. Така, колко е дълга? Още едно ми трябва. Тя, не знам, аз съм я изиграл. Не беше много дълга. Той та не е много дълга. Така, бот последно.
Я да видим. Това е готово. Активирам. А! Е! Кое не съм сложил? Още трябва. Няма значение, просто ти върни се, ще видиш някой, на който не си взел кръв. Дали не трябва да боцна големия? Със сигурност не е това. Просто се върни, ще видиш нещо, което си изпуснал. Аз съм 100% сигурен, че не съм изпуснал никой. Освен тук в началото, ако... Точно в началото, имаш и там със сигурност. Не... Не, нямаш. Еми, пробай да го боцнеш, то. В окото му отиди направо. Много добре. Не е това. Да. А чакай, виж, имаше на този надпис има. Distract before extraction. Този е зеления големия. Та, да, трябва някак си да го разсееш. Не знам как. Айде, брат. Удри! Значи точно това, което аз ти казах, ама ти си и над. Буц, така. Взех сместа от него. Да, и над съм. Поставяме тук и би трябвало да сме готови. Точно така. И какво има? Ракета! Уууу! Фойерверка! Бутай в гюлето, направо му го. Мисля, че сега направо ще го пръснем. Дай му на детето, сега ще го ослепиш перманентно. Горко, я да видим. Бой! Въй! Ние направо го изпарихме. Даже мога му влежи стадата сега. Да. И тук имаме шапка. Шапка. Боже господи, за какво ми е? Моля те, Васе, моля те, влез на вътрешта му. И розовата кей карта. Васе, моля те, влез на вътрешта му. Няма, има стена. Добре. Мисля, че ще хванеш, ще убие. Аха. Сега, да видим насам какво има. Животно. Отваряме. И така, до тук ще приключим, ще има втора част на този епизод, тъй като стана наистина доста дълго и ще го кача възможно най-скоро. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е станало интересно. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!